Беше много драматично. Така на голяма сцена. С размах. Тъй като казвам, че обича да падат неща от тавана, ако не падат неща от тавана, направо целият таван ще падне. Едно радио си спомням също. Къде беше това радио, обаче не мога да си... Всеки път настоява за различни неща, че трябва да е нещо, което не е правено. А това е правено много пъти, това е показвано много пъти. И при това настояване да е нещо, което не е правено, понеже все пак в такова време живеем, че всичко е направено, намира някакви решения, които са много близо до нищото. Тоест, в крайна сметка, понеже всичко е правено и дори да не е правено, ти си даваш сметка, че може би просто ти не знаеш, че е правено, а то пак е правено. И най-чистото решение е да измислиш нещо, което е близо до нищото. Тоест да не се прави нищо, да не се правят движения. То никога не е пълно нищо, не е пълна тъмнина, не е пълна неподвижност, но такава една отправна точка към нещата, която води до, в крайна сметка, до интересните решения. Имаше една кокошка, която се разнасяше на една сцена. Една песен, много интересна за хора и за сватби, и за погребения, сигурно. Един път близо половин тон щеше да се стовари върху нея от един куп в една галерия. Тя се опита да вдигне двете си ръце, като все едно ще успее да го спре, ама това все пак е половин тон, което едва ли протегнатите й ръце биха я предпазили и биха направили нещо, за да се спаси. Не знам какво се случи, но оцеля. След това много се смяхме. Този куп се отваряше и се затваряше и непрекъснато се сменяха някакви картини. Хората бяха облечени безобразно лошо, лишени от всякакъв вкус, което беше контрапункт на цялата история с едно невероятно съвременно пространство, защото този куп можеше да се затваря и да се отваря целия. Реално с неговите 6 страни. Иначе тя много обича да си почива в спа-центрове. Те и действат много добре на творческите усещания на тялото. Създават и щастие. Минералната вода, подчертавам топлата минерална вода, и носи щастие. Но сега вече се насочи също и към плуването. Обожава да се гмурка и да бъде с очила под водата. Не помня да сме били нещо близки тогава. Дори мисля, че сме се карали. На съпругата ми е преподавала също и те са близки. И оттам се познаваме. Както и в останалите и представления, така е изработена структурата, че всъщност потокът е обличан усетно, т.е. тези отделни части, от които е изграден спектакъла, са така съшити, че някакси не усещаш кога се преминава от една към следваща, имайки предвид, че тази следваща част е абсолютно, тотално различна от предишната. В един от тези проекти едни портокали падаха от тавана на сцената. Също така изпълнителите се появяваха от най-невероятни места. И толкова беше променливо всичко, което се случваше. Няма някаква такава последователност, логическа. Мисля, че се срещнахме на един workshop
който беше с цел създаване на кратко нещо за един концерт в едно място. И беше много интересно, защото мисля, че постоянно се смеехме. Беше някак забавно и каквото и да се случваше, имаше много положителна енергия, заряд или аз не знам как точно да го опиша, но някаква лекота, с която се случваха нещата и според мен това е много интересен и важен момент, защото когато човек има лекота, то е над нещата или какво да кажа. Може би просто е роден артист. С тази болничка, болната танцорка се забавляваше наистина, доближавайки се до нещо като гърче. Мисля, че се забавляваше с това, че си живее там, докато ние си мислим, че се забавляваме, докато я гледаме. Първите неща, които съм гледал в сравнение с това, което последните години прави, са като два различни етапа в нейното творчество. Защото всъщност мисля, че съм гледал доста по-бравурни неща, такива, които едва ли не забавляват по някакъв начин, с такива големи, широки жестове неща. Например, може би преди 2 или 3 години, едно представление, в което всички се движиха много бавно и бяха с гръб. И мисля, че това беше основната задача, да не си показват лицата, при което те в стремежа си да не си показват лицата, ставаха така като някакви старци, леко така изгърбени. И до някъде, може би, това се дължи също на това място. Може би пък това място по някакъв начин ме провокира към този минимализъм. Просто не мога да редя защо ме покани всички нас. Положение, че основната цел беше да не се вижда лицето. Просто трябваше така наведени да преминаваме и да се движиме. Страхотно нещо беше. Това са такива някакви поезии, невероятни поезии с чувство за хумор и такива гротесни тела. Много по-късно, след като се запознах на живо с нейните спектакли, имах възможността да гледам и архивен запис на един много ранен нейн спектакъл, който не съм имала шанса да гледам на живо и който ми направи също велико впечатление. Там тя е съвсем... няма да кажа чака малка, защото с нейния ръст да кажеш малка някак си... Та не е съвсем малка, но не можеш да кажеш, че е съвсем млада, защото тя все още си е млада, така че е трудно да определиш. Точно. Как да го кажа? Преди много време. Скоро появила се на сцената. С двама други също изключително интересни изпълнители, които до тогава съм познавала от съвсем други техни си собствени си спектакли. И в този спектакъл, в който отново за мен е вече ретроспективно, можех да открия къде се започна да се появява тази структура на нейните спектакли, които след това съм откривала в неща, които всъщност са се появили много по-късно. Тези фрагменти, които са уж отделни, но всъщност се скачат един с друг и образуват една абсолютно плътно взаимосвързана цялост. Тя доста
Обича мъжете, но някакси на сцената повече с жените се справя. И в този спектакъл имаше някакъв идиотизъм, като правя, разбира се, бележката, че не става дума за хора с специални потребности, разбира се, става дума за етимологическото значение на думата идиот и във връзка с неговия смисъл на особен собствен човек, човек свой си, на себе си човек, негов си човек. Тоест някакъв си вид си човек, който може да се срещне само в този момент, в случая вече на спектакъла, само в този момент и на това място. И едни-трима такива идиота са се събрали на едно място и от тяхното взаимодействие започва да се появяват много странни, не само ситуации, но и образи. Защото в спектакъла имаше и много бързи, интензивни, като наситени с движение и действие части, изключително бавни и статични части, т.е. неща, които са впечатляващи и силни за гледане и силни като въздействие, дори само като образ като някаква временна скулптурна група. И дори и да не можеш да възстановиш или да разкажеш какво точно се случва в този спектакъл, не защото има проблем с самия спектакъл, а защото е минало време и са започнали да ти се размиват в главата. После се сприятелихме, ходила съм в нейната къща с влак. Там имах една идея за спектакъл, тя го прочете и каза, че е много клиширано. Но все пак решихме, че в бъдеще може да се направи нещо интересно. Гледала съм също спектакъла за... Беше моя идея това за хореограф-мутант. И то по-скоро беше всъщност балет-майстор-мутант, защото тя има така много силна връзка с балета по един такъв начин, който аз покрай нея може би съм почнал да ценя това отношение. Едновременно имаш много дълбока връзка с класическото, обаче от друга страна в класическото успяваш да видиш и по-скоро в изпълненията, в проявленията, това, което е около нас, успяваш да видиш кривото, странното, това, което е леко извън стандарта. Защото то в класическите неща като цяло така, през цялото време си гледат под лупа. Има някакви неща, които трябва точно така да се направят и това е знак за майсторство. И всичко друго е някаква девиация. И всъщност тя има способността да вижда тези девиации без да се подиграва, без да ги иронизира, просто като нещо, което е много по-интересно от това да се направи всичко, както се прави по книга. И също се отнася и за класическата музика. Тя много обича да слага в представлението си класическа музика. Обаче пак, по някакъв начин леко изкривена гледна точка, леко или повече гротескно, преувеличено, леко не по правилата, леко не този глас, който трябва да бъде или поставено на място, където не му е мястото. Такива неща. После последва спектакъла за Сезало, в който аз участвах. През цялото време трябваше да навръзваме някакъв сезал напред-назад по разни куки в галерията. Още в началото, без да ми дадат шанс да се докажа или да опитам, или да ми обяснят как трябва добре да връзвам сезала, ме нарочиха за пълна неудачница в тази задача. И общо взето в цялото представление така посрещах доста подигравки. Бях с такива лилави бутуши.
През цялото време крачех напред и назад, но също беше много интересно, защото беше, може би, дори малко като упражнение по кино, защото реално ти нямаш никаква характерност. Аз много обичам характерностите. То същото беше и в онзи проект, в който имаше много шалчета, ластичета, фибички, но всичко това влиза в разказа, в сюжета, в начина на разказване, на изиграване. Както седи права и хоп, изведнъж пълзи по земята. Някакво лазене такова. За друг човек би било мъчително, а във всичко това имаше някаква радост, някакъв възторг, такъв. Има един текст, който тя се отказа от него, а той е наистина сериозен, с така поетично съдържание. Мисля, че тя го е писала. Но тя веднага се отказа от него, просто за да не... така. Напук. И общо взето има едно поругаване, дори отношението и към театъра е така поругаващо, според мен. Им предвид, трябва да се изхвърли всичко, целият баласт, все едно. Такава дейност извършва, почистваща. Значи кокошка, куче, а пък сега си спомням, това не го направихме, но минаваше така през главата и в следващия проект, който направихме заедно, да пуснем котка. И то моята котка. Но се опасявахме, че може би ще има от зрителите хора с алергия. Прекрасните възглавници, едно такова черно кадифе, една специфична женственост, която изглежда много натурална, в същото време е трудно да се постигне. В смисъл, ние сме свикнали да сме такива, слагаме панталона и се бием с гърдите напред, а всъщност тя ни казваше: пусни се малко, полегни, спри се, така някакси замисли се. Лежа в това удобно легло и си спомням представление, в което танцорката лежи в едно огромно легло с много възглавници, в полумрак, облечена в черна роклия, и в началото на това представление тя пълзи или се движи без да се надига от леглото, т.е. близо до земята. Това ми въздейства много силно, защото вероятно става дума за легло на болен човек или на човек, който не иска да се изправи по една или друга причина, но той, без да се отлепи от леглото, изобретява някакви нови движения, дори някакви скокове. В този смисъл тя сякаш е съмишленичка с гравитацията, т.е. има нещо тежко, но и едновременно с това леко в това движение по повърхността. Спомням си едни скокове към ръбовете на леглото, които бяха почти лъвски скокове в легнало положение. Виждал съм и други изпълнители или виртуози на живота да извършват такива неща, измисляйки техники, които им позволяват да се придвижват, когато нямат достатъчно органи, примерно, за да го направят. Тази връзка ми въздействаше тогава много силно. И после в същото представление си спомням как да подреждаш на пръв поглед едни предмети от бита,
като кана за вода, радио, чаши, да закачаш картина или да извършваш едни механични действия, да обикаляш в някаква рамка, едно пространство. Как тази тежест и лекота едновременно се превръщаше в нещо като удоволствие и как тя започваше да се върти или по-скоро да търкаля около уста си. Тогава стана ясно, че в това болнично легло тя е всъщност много елегантно облечена. Имаше... Да, спомням си как се оголиха едни дълги крака, как имаше нещо еротично, което се появи в тази болест. Имаше една прекрасна немска песен, такава шлагер. В българския стандарт ще се нарече естрада. И там имаше един страхотен момент, значи това беше толкова смешно. Но имаше един страхотен момент, в който просто изведнъж хоп! И подредени около 15 чалове на сцената, така изведнъж хоп! И се вдигнаха всички. Като истински фокус. Имаше и една сцена от манастира Шаолин. Като тя обикаляше цялата сцена. Тя беше една много тъжна сцена, си спомням. С едно бавно ходене на... Имаше едно представление, в което едни хора лазеха непрекъснато, бяха с наведени глави и ръчички като лего. От време на време се препъваха, завиваха някакъв килим на роло, после го носиха напред-назад, сглобяваха си сами декора, след това го разглобяваха. Беше много странно. Едни лампи пишеха някакви неща, разпределяха някакви листове. Едно друго пък опъваха едни сезари непрестанно. Тоест, този сезал по принцип нали, може да си завържеш доматите, обаче беше окабелена една цяла галерия. Имаше някакви лампи, радиа, музика, звуци, манифест. Вероятно, манифестът е много важен. Като някакво доказателство за нещо в някакво противоречие, общо взето ми се струва, че има нещо философско в нея. Някъде между философията и психологията. В кой точно пласт се намираш? Тоест, къде си попаднал на нещо, което се е породило в момента, къде си попаднал на някакви случайни находки и чудеса и някакви взаимодействия и взаимоотношения, които в момента избухват и отминават, и къде си попаднал на нещо, което е част от структурата, която е внимателно премислена, изработена и предвидена и заложена. Същото оставя в някакво постоянно неведение и много приятно очакване, защото това ти повишава някакси усещането за неизвестно, че не можеш да предвидиш точно на къде ще се развие от тук нататък спектакъла и не можеш да предвидиш докъде ще стигнат отношенията между тези хора и какво точно ще се случи между тях, защото тримата и още повече в комбинация заедно изглеждат силно непредвидими. Да, много е характерно при нея, защото така, че може би много често... Аз разбирам, че много мисли и прави проучване и всичко, но обаче някакси много е важен костюма. Имаше едно същото, пак без нейно участие. Тя като режисьор с оперетни, с либретото на различни опери. Както ни е известно, либретото е много тъпо нещо. В смисъл един такъв тъп патос има в него. Повечето хора не го разбират като текст. Също много смешно. Но това не е смях Това е един смях от съчетаването на противоречиви неща, на нещата сами по себе си някакси. Патоса и не е такъв
не е изпросен смях. Нищо не е направено за смеха. Просто поглед над хората. И въобще при нея има едно задължително поругаване. Веднъж ходихме на баня, аз, тя и той. Но имам много спомени с седящи изпълнители. Имам спомен за един руски лес. Беше много абсурден. Имаше едни седнали изпълнители с клони на брези, ако не греша, които хвърляха странни сенки върху тях. И той спомен също съм го запомнил като нещо извадено от контекста си, което оставаше усещане за нелепост и объркване, което от друга страна така предизвикаше една много приятна вътрешна възбуда, усещания, които много често пъти съм преживявал, когато съм гледал нейните представления. И също вниманието, спомням си, имам усещане, т.е. спомен не толкова за образ, колкото за бавно придвижване и бавно случване на неща. Примерно разместване на предмети, възрастна, елегантна, красива жена седнала на маса, пиеща чай. За възприемането на тялото като част от себе си, това да се чувстваш удобно в кожата си и в крайна сметка да приемеш съдбата си. Хем се борим, хем въобще не трябва да се вижда това. Разместват се възглавниците, удриш си челото без да искаш в земята. И да, имаше един момент, в който хем се смееш, хем се прегъваш назад. Не знам, беше велико. Авторката на спектакъла винаги, доколкото съм я хващала, твърди, че когато работи с други хора, иска да намери тяхната специфика и тяхната особеност, което е факт. Но от друга страна, собствения и стил и характер са толкова силни и разпознаваеми, че винаги можеш да познаеш дори само от снимка, че това е нейно представление. Тоест, има някакъв свой отпечатък, който налага, включително и върху начина на движение, начина на поведение, присъствието, което може да бъде в случай обяснено и с факта, че изпълнителките, които е подбрала, някакси влизат в безпроблемно и леко влизат в структурата, която тя би могла да си представи. Да, някаква много странна поезия винаги има. Многопластова гротеска стъхна кабаре. Отношение към едно време, една провинция, едно безделие. Всъщност, може би един автор, който всичко се ражда от едно безделие, от една мегаломания на една тиха провинциална поляна. За първи път я видях пред къщата на една страхотна режисьорка. И тогава тя беше много самодоволна, защото си беше купила от един антиквар, много ефтино си беше взела някакви глупости и беше изпаднала почти в истерия от кеф. И от тогава много я обичам. По принцип си говориме с нея само глупости. Помня, че имаше едни буркани, като зимнина, която е приготвена. Беше ги разположила на сцената. Тя много репетициите, разбира се, много работи, но много чака представлението. Значи чака да излезе пред публика, като настървена даже. Много и се излиза пред публика. Все едно там ще се решат нещата вече, окончателно някакси.
Това е много характерно. И така, предполагам, че мога да кажа хиляди други неща за нея. Беше доста смешно, доста смешно по добрия начин. Не просеше от публиката смях. Получаваше ударом, така да се каже. И въобще при нея от публиката не се проси нищо. Никога не се подмазва на публиката. Пълна независимост в това отношение. Също и някакво упорство да не се прави правеното, общо взето. Даже фанатично упорство. Нещо като антиконформизъм такъв някакъв. Някаква много твърда линия. Даже си спомням, че запомних белите чорапки на изпълнителите. Тя ги беше обула в бели чорапки. Така играеха през цялото време. И те представляваха формички. Сега, може би, ако се спомня и какви точно, но някои бяха като уши, други бяха като някакви сенки на нещо. И всичко това допълва, как да кажа, по един абсолютно изненадващ за мен самата като зрител начин това, което или чета, гледайки спектакъла, или си мисля. Спомням си това с слушалките също. Изпълнителите бяха с слушалки в ушите. Спомням си, това са може би по-частни спомени, репетиции. И тя е недоволна. Тя е много често недоволна. А това много отива на персонажа. И е много странно как между удоволствието и недоволството се създава една сплав, която по някакъв начин работи в това голямо легло. Леглото трябва да е красиво и удобно. Това беше много важно. При нея е едно безкрайно питане какво не е танц, какво не представлява танц. Тя може да направи нещо, което да е танцово представление, в което хората единствено говорят или помръдват. И това може би е някаква голяма такава глобална тема в съвременния танц. Как да не се танцува, но при нея то е нещо, което е така органично зададен въпрос, не защото е тренди да не се танцува или да се правят неща, които са така от ежедневието или от въобще всичко, което е извън танца, не защото е тренди, защото това веднага си личи. Когато правиш нещо, защото много други хора го правят, или както е модерно сега в съвременния танц, нали, когато поставяш под въпрос едно или друго нещо, копирайки десетки други такива хореографии, то веднага си личи. Когато имаш изначален интерес към тия въпроси и го правиш по своя начин, също си личи. То така много банално звучи. Но не можеш да кажеш никога при нея, нали, че просто следва някаква обща тенденция в момента, която има в съвременния танц. Аз въобще не знам защо даже
трябва да го поставяме това нещо в рамката на съвременен танц, защо нали, такава да е изобщо темата. Какъв съвременен танц, изобщо какво значи това? Съвременен. Мисля, че съвременен танц е нещо, което започва от най-малко от средата на века. Тоест, това, което в момента се случва, просто всеки има нужда да му сложи някакъв етикет, обаче в случай аз не знам защо публиката би дошла на нейно представление, защото едно или другото. По-скоро тя вече публиката идва заради нейното име и изобщо понятието танц можем така изобщо да не го използваме. С многото артисти вътре, с кабелите, с лампите, слепеше се по пода, сменяха се. И това, сега си спомням. На запис вървят монолози. Тоест, на монолози ми приличат на мене. Текстове, които иначе човек можеш и да си ги прочетеш, стига да знаеш откъде да ги вземеш. Но ситуации, в които текстове, в които имаш чувство, че някой ти чете мислите. И беше ги накарал артистите да ги изричат по един доста странен начин, хем дистанцирано, а хем в същото време се ночи в бита си. Сега тук слагам да направя едно кафе, ще направя чай или нещо ще приготвя за всички нас 5-6 човека за ядене и говоря някакви текстове, които са толкова съкровени, толкова интимни, че звучат извън контекста на каквото и да било живеене. Много добро. С един по-скоро персонаж, изграден на една дама, такава абсурдна дама, хем кокетна, хем, може би, много добро, но това е много отдавна и си спомням по-скоро, че беше много стилна работа. И тогава, както някои неща са толкова минималистични, изглеждат дори простички, видях колко много са сложни. Та въпросното соло с коса, на смисъл, просто пробвах нещо да направя, но пълен абсурд. Тя е толкова гъвкава, толкова е разтегната и подвижна. Но всъщност самото представление беше изключително жизнено, хумористично, много леко се гледаше, въобще не разбираш кога е минало времето, кога е свършил спектакъла и имаше много лудост в него и много неочакваност, много непредвидими и не банални връзки между събитията и скокове на фантазията, които ти доставят удоволствие не само защото са много приятно и добре осъществени, но и защото има някакво шаване, щъкане на мисълта, която скача от едно на друго, но не защото просто се рее в момента из пространството, а основавайки се на стабилно и внимателно изработена обща конструкция. Пък гледах едно нещо, което просто в рамките на 1 час и половина опаковаха е точната дума, да. Опаковаха една галерия с сезал, разбрах, че се казва, но това е нещо като корда. Час и половина артистите опаковаха цялото пространство. Много обича да си мисли и да казва, че тя е класическа артистка.
и че не е експериментаторка. Но да, тя е класическа експериментална артистка. В този смисъл, в смисъла на авангарда на експеримента е класическа. Класика, просто е класика. Жанр. Имаше включени очевидно автобиографични елементи, но имаше и включени елементи, които като че ли бяха от някаква фикция, от някакъв разказ, от някаква фантазия и трети вид елементи, които бяха свързани с различни, повече или по-малко популярни и разпознаваеми фигури от най-вече от песни и поп-култура, но и от най-различни други места. И това беше първото нейно представление, което гледах. И си спомням, че ми направи страхотно силно впечатление. Не само защото самата тя е впечатляваща сама по себе си и не само защото не бях гледала тогава нищо подобно, но и защото самия спектакъл имаше едно изключително специфично качество, което мисля, че го има само в нейните спектакли. И спомням си на един фестивал, като ходихме, даже го отбеляза една такава от голяма величина критичка, не помня името, каза, че това е световен хит. Същия поглед, който има върху класиката, го има върху хората. Тя винаги намира хора, които сами по себе си имат нещо леко странно. Може би пък такива хора само и се връзват. Не мога да кажа. Не знам задкулисно как стават тези неща, но просто хората, които избира и с които пък работи и системно, винаги са леко извън което и да било така, което и да било поле. Танцори обаче не е съвсем танцори, актьори обаче всъщност, нали, пак аут от рутинното за един актьор, или пък въобще нито актьори, нито танцори, съвсем други хора. Имаше една метална телена мрежа. И аз пех Mein Vater war ein Wandersmann und mir liegt's auch in Blut. И така почваше представлението от публиката. Изведнъж, на края на представлението от тавана, падна една гумена кокошка, която беше пълна с истински черви. Затова имаше тази лека грациозност, която като че ли, когато тя застиваше и спираше в пространството, се сливаше с едни предмети от бита. Тези предмети навлизаха лека по лека къмто нас, зрителите. И тя успя с тялото си и с предметите, които вкарваше, да ни накара да се почувстваме като част от тази преходност, тази битовост, тази телесност, без да ни кара да се чувстваме неудобно. Напротив, аз се почувствах леко като в утроба, в някакво пространство, което може да се отпуснеш, за да може накрая да ти се напомни колко си преходен, колко рязко може да се променят нещата. И се сетих за една от най-известните героини на тази писателка, за която ставаше дума, която обича да прави партите, да събира хора, да се ангажира с някакви неща, да купува цветя, да подрежда къщата, да се връща към някакви спомени, само за да избегне мисълта, че има една неизбежна смърт, която се задава. Има една преходност на тялото.
Може би затова беше и тази грация, тази лекота, когато тялото е приело своята преходност, най-добре е да се чувства добре в него. А ние тук се забавлявахме и работехме доста сериозно и пивахме винце от време на време. Тя ни канеше публика, имахме мини премиери. Беше много вълнуващо, реално. И как да бъдем женствени, но да не бъдем някакси арогантни, как да намерим баланса между еротичността и непрекалената сексуалност или да, как да си полягваме елегантно. А всъщност, нали, ние си мислиме, че всичко това е супер лесно, като го гледаме отстрани, готов проект, готов продукт. Раздадени по една книга, седнахме там на столове и всеки прави, разбира се, каквото така му идва. Няма указания от нея кой какво да прави, но все едно ставаш участник в това. И както върви действието, тя си прави, подрежда нещо, носи табли, някакви вещи, които са и свързани с някакъв, не знам, или част от нейния живот. И по едно време мина покрай нас и отиде към изхода, където е входната врата, запали си една цигара и седи отвънка и си пуши. И аз си помислих, че просто ни е зарязала. Те принуждава да мислиш рамката, принуждава те да мислиш за какво е това фикция, какво е действително, какво е сценична реалност, има ли разлика между двете, къде съвпадат, къде не съвпадат. Особено кучето, което играе и действа вътре в спектакъла, изведнъж спре насред сцената и се загледа в публиката, защото тогава някакси се сблъскваш в лице с един изпълнител, който някакси пак тебе те открива като публика, което е една огромна следваща поредица от въпроси. Чисто самия жанр и самият театър се трябва да го почисти от всичките дрънканици, от фалшивите тонове, общо взето. Какво си спомням? Едно нещо с истински патос. И пак патос е винаги на ръба на иронията. Никога няма да... Общо взето много междужанрова работа. Дори кабаретна понякога. Примерно... То нещо за модерно трябва да минава. Всъщност е толкова... Сега, примерно, имаме музика в представлението, обаче тя върви от някакъв безумен плеер, който е направен да прилича на старо радио, нали? Не знам дали се сещате. И това го прави цялото нещо, го прави такова крехко по един такъв артистичен начин. Тоест, чара му е в това, че е крехко, че не е перфектно, че не е завършено. Което е много хубаво. И което, ако човек умее да цени такива неща, той ги вижда и в живота около себе си и като цяло много повече се удивлява на света. Един много смешен танц, идиотски, с други готини хора. И кое? Гледала съм и ги на видеа, за жалост, защото съм изпуснала първите неща. Тогава не съм я познавала. И сега в последните години, най-последните 3 представления, които също са ужасно уютни
Имаше нещо много интересно в градската галерия с едни шалчета, които подмяташе като еквилибристика. Получаваше и се доста интересно. Шалчетата бяха копринени 10 на брой. По принцип 3 бяха винаги във въздуха, 4 се разпадаха някъде на земята. Тя ги събираше не много сръчно, след това ги закачаше по стените. Висяха като изпрани гащи. Беше много отдавна, почти нищо не си спомням. И беше много смешно. Имаше едни такива... Актьорите бяха като на каданс, скучаеха много. Много сполучливо беше направено. Имаше един момент, в който с лице към стената имаш чувството, че тя ще се слепи с стената, че ще се разбие лицето, цялата предна част на корпуса, на тялото. Много в последните години започна много да се изразява и пишейки. Ами то като няма кой да пише, започват и артистите да пишат, за да систематизират знания. Тъй чета нейния блог. Има много интересни неща и превежда. А тя всъщност написа и книга. Само, просто още не е построила някаква сграда, не е станала архитектка. Но че книга написа много задълбочена. На едни възглавници изкачаше и се премяташе с много красива рокля и с един такъв кос поглед. Обикаляше напред-назад. Там мирише всичко на люляци. Пареше някакви свещи. И разбира се, чувството за хумор, което е изключително характерно и изключително разпознаваемо. И то се гради на някаква смесица между самоирония, ирония и черен хумор. И тази смесица между документалност, псевдодокументалност и въобще някакъв ръб, на който се започва да се преливат художествената измислица и действителни факти от живота на авторката и нейните герои, независимо дали тя сама е собствена за своя героиня или има други фигури, други участници, които са нейните герои. В случая също е изключително видимо в едно друго нейно представление с една прекрасна българска актриса и нейното прекрасно куче, в което по някакъв смисъл, не по същия начин, но по подобна логика, действителни факти, и то дори не става дума, не са толкова важни фактите, но някакви действителни усещания и моменти от живота на изпълнителката, включително и нейното фактическо, действително съвсем реално и действително куче, се сплитат с елементи, които или са художествена измислица, или са на някаква много неясна плоскост между документ и фикция стъпват. Тоест нещо, което е хем... не може да се каже това така ли и не е ли така. И ми също така наричат хореограф-мутант, което са не мога да знам това положително ли е, не е ли. Но на нея си харесва. Защото тя мутира де-факто. Като вземе едно произведение, първо го мутира него. Не мога да не спомена и щурата идея да вкараме куче в проекта, който работихме заедно. Но няма всяко нейно представление, по-скоро иска да унищожи нещо театрално и просто нещо да прозвучи по нов начин и за първи път. Да създаде една платформа, в която нещо да прозвучи, така като реалност. Тя е хореограф-мутант.
Много са интересни едни предишни периоди, в които се танцува много повече, докато сега може би е повече перформативна инсталация или по-скоро... Не знам за инсталация всъщност дали е правилно, но по-скоро някаква перформативност, в която има много повече съдържание, отколкото просто някакъв танц. Не, че в танца няма съдържание, но просто при нея винаги има много сложни процеси, които никога не се знаят кога започват и кога свършват. Това е с началото и края на всеки един нейн перформанс. Добре, че понякога има музика и просто тя спира, за да знае, че публиката трябва да започне да ръкопляска. Беше много интересно на един конкурс, в който по-голямата част от участниците бяха изключителни балетисти. Излезе някакво момиче с едно нейно кимоно, изключително красиво кимоното, при което изнесе едно радио с гръб към публиката, след което го внесе обратно и се поклони, все едно е била в ласкала 48 часа без да спре, да танцува някакви невероятни неща. Всъщност не беше така. Всички бяха много потресени, жестоко възмутени. Какво е това нещо и кой го е направил? Тя никога не си призна обаче, че е нейно. Предполагам не защото не си го е харесвала, просто защото е искала да чуе обратна връзка. Когато кажеш на другите, че това си ти, сигурно щеше да чуе някаква куртуазия и не много верни неща. А това не я спря и след това мисля, че прерасна в едно голямо представление. Това с сезалите. Или пък едно истерично пеене, което трябва да се възприема като монолог, изблик на душевен изблик на актрисата, която изпълнява тази роля. И всичкото това в едни кабели, едни лампи. И текст върви на живо, текст върви и на запис. Реално след това започнах да чувам красотата на тази музика, която всъщност преди това ми се струваше нещо като не музика. Тя е много грациозен човек. Не знам как го е постигнала, защото има широк кокъл. Много силен такъв антиконформизъм. Тоест, той мисля, че така и по текст, но не съм... Мисля, че на нея постоянно ни се дават шансове да даде крачка назад, да спре траура, да се приобщи към новата власт, към семейството. И тя никога не прави тази крачка. В смисъл някакъв глупав инат, вървейки към екзекуцията, нали, към смъртта. И това мисля, че е доста характерно за нея. Въобще в работата й. Страшен инат такъв, да не... Мисля, заради някакъв ирационален жест е готова да се откаже от доста комфортни неща от живота. Например, един мотор. Да, сега се сетих. Тази моя приятел, където я бях взела с мене, се викаше, сега, ако го и запали тук, нали, слава Богу, не. Но в помещението, където се играеше, имаше вкаран такъв мотор от тези градските моторетки, нали, не от най-големите, но и това беше достатъчно. Ама и тогава излезе кокошка на сцената. Тоест, обаче истинска. Абе обича животните тя, да. В този момент, в който всичко е спряло, хората се страхуват и се притесняват. Ние бяхме на остров, в който всичко беше наред и
Ние с другото момиче се учихме, тя ни напътстваше и казваше, че е много интересно и това, което тя прави, защото и за нея е интересно как да ни го каже, за да го разберем и да го направим. И ние в същото време го търсим и нещо там от време на време се отчаиваме или аз не знам как да кажа. Има моменти, в които точно си мислиш, че си намерил правилното и тя казва отстрани, ама това не е така, както ти си го мислиш и ти си такъв, о, не. Последното нещо, което гледах, просто разместваше едни столове. Значи 1 час разместваше едни столове. И понеже тук има проблем с кръста, значи направо толкова се притеснявах да ни стане нещо с разместването на тези столове. Начинът на работа, който беше изключително видим в това представление, е един поток, който едновременно е изграден от фрагменти и от малки части и едновременно с това е кохерентен и плътен. Тоест има някакъв поток на действието, който те увлича и който някакси не само можеш да го следиш с внимание и с любопитство, но и емоционално те ангажира, без това да бъде някакъв класически разказ с най-класическите му атрибути за връзка, развръзка, перипетии и такива работи. Тоест от една страна има една или не анти, но не кулминационна структура. От друга страна си има повече или по-малко разграничими части, които си взаимодействат една с друга и като цяло това кара целият спектакъл да може да въздейства като едно истинско голямо и силно произведение, без да се опира на приемите, които обичайно големите и силни представления използват, за да, най-общо казано, манипулират вниманието на зрителя. Имаме черна страна, бяла страна. Беше много хубаво. Не знам колко продължи, но ни спаси животите. Но това и килими имаше също така. На една маса беше послала килим вместо покривка, както се очаква обикновено да е. И мисля, че това беше в същия този проект с бурканите. Да, почти съм сигурна, че добре си го спомням. Беше на такава мащабна продукция. И по едно време целият таван започна да пада отгоре надолу. Просто така да ги затиска. Впечатлително. И като че ли, като по-млада правеше по-мащабни представления. Сега се е концентрирала повече върху интимното. Взех с мен една приятелка на неин спектакъл. Те са без антракт, разбира се. Не, че, защото ако има антракт, публиката няма да се върне. Като излезе веднъж, защото там публиката веднъж влязла, седи до край. И слава Богу, защото... Самото присъствие просто създава страхотен уют. Просто хората, които обичат уюта, веднага го разчитат този код и много приятно се чувстват винаги. Аз се познах с нея в края на миналия век. Е много уютна. Може би най-уютният човек, който знам.